С 98 гласа за, 7 против и 108 въздържал се, законопроектът за допълнение на Кодекса за социално осигуряване, внесен от БСП, беше отхвърлен на първо четене. Подкрепата дойде от ДПС и ВОЛЯ. Новите текстове предвиждаха преизчисляването на всички пенсии от 1 юли тази година въз основа на средния осигурителен доход за 2013. Според разчетите на социалистите, това би струвало около 400 милиона лева допълнително през тази година. Дебатите в пленарната зала противопоставяха управляващи и опозиция. Председателят на парламентарната група на ГЕРБ Цветан Цветанов попита БСП защо се е стигнало до увеличение на броя на инвалидните пенсии до 980 хиляди от 1990 година насам. Според него едва след като се направи система, която да преценява колко от тях са реални, спестеното от разликата може да отиде за преизчисление на пенсиите. Знаете ли за 27 години колко са инвалидните пенсии, които плаща НОИ и българската държава? 980 хиляди. И знаете ли колко са парите, които се дават от бюджета на държавата? 1 милиард и 700 милиона лева. Еми, нека да търсиме тези пробойни или това, което всяко едно правителство за тези 27 години е допуснало този процент да стане 15% от населението, а не както е било 90-та година 1,5%. БСП отговориха, че по време на управлението на тройната коалиция с премиер Сергей Станишев увеличението на пенсиите е било с 108%. 2007 година по време на управлението на правителството на Сергей Станишев, и ако вашата памет е къса, нашата ние добре помним, тогава преизчислихме всички пенсии и увеличението за 4 годишния мандат на пенсиите беше 108%. Това принуди ГЕРБ да припомнят кой реално е изплащал увеличението на Станишев. Не бива да допускате фактологически лъжи от тази трибуна, защото Станишев не увеличи пенсиите 2007 година, ги увеличи една седмица преди да зададе властта на Бойко Борисов. И трябваше да ги изплаща Бойко Борисов и първото правителство на Бойко Борисов и ГЕРБ, а не БСП. Още през април, когато БСП анонсираха предложението си, министърът на финансите Владислав Горанов коментира, че подобно преизчисляване няма как да стане, тъй като това ще наложи актуализация на държавния бюджет.